Не вярвам, че си била 40 кг отгоре. Je ne peux pas croire que tu as eu 40 kg de plus. Просто не вярвам. Je ne peux pas le croire. Une éléphante. Comment? Éléphante. Като са, като слон, бях като слоница. Ищар като слон. Non, c'est vrai. Comme, en plus, mes enfants, ils sont nés 3 kg chacun. Децата бяха по 3 кг всяко едно. И как си ги носила, бе, приятелко моя, бе? Ти близнаци? Et je les ai portés jusqu'à fin de 8 mois. И ги носих до края на 8-я месец. Лесно ли? Et pas de vergiture, pas и нямам никакви последици от това. Добре, да си жива и здрава. Айде да изпеем една песен. Песента, която е написана заради филм и се казва Селави. И заради която дъщеря ти Шира ти се обидила, защото има за сина ти песен, но няма за дъщеря ти. Но ти после си направила и песен за дъщеря ти, но ще изпеем песента за сина ти. Значи него го обичаш повече. Еме, но... Добре, а песента за дъщеря ти... Не мога да си обичам един пръст повече от другите. А мъжът ти къде е? За него няма песен. Къде е мъжът ти, бе? За него няма песен. Как е мъж на френски? Томари. Томари. Къде е Томари, бе? Няма но. Не си му писала песен. А, виждаш ли? Ей, да вземеш да напишеш на мъжа си една песен. Да. Je vais écrire avec Slavi. Ce soir, je vais napisher. Песен за мъжа ти? Няма да пиша песен за мъжа ти. Je n'écrirai jamais une chanson pour ton mari. Няма да пиша песен за мъжа ти. Аз съм против Истанбулската конвенция. Той ще ме вдъхнови. Той ще ме вдъхнови. Grâce à si on va parler, il va me guider. Той ще ме насочва и ще ми каже какво иска да чуе един мъж. Кажи ми само кое на френски му гиде. Да ме насочва. Могиде. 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 Айде, стига, чака, почвай да пееш. Какво чакаш там с тази къса пола? Пей песента се лави. И гледай, не се изложим пред чужденците, защото аз вече се изложих вчера. Чуваш ли ме? Да. Искам да се представиш максимално добре. Това е Невена. Иштар, това е Невена. Невена. Тя ще ти каже здрасти. Да. Nice. Кажи здравей, представи се добре. Тя пее много добре. Изключителна певица. Ама той в Слави само таланти има около него. Точно така. Слави е много готин. Той избира таланти само. Изпея както трябва да се не изложим. Айде, меуи. Евгений, чалгари такива. Представете се добре. Значи внимавай в тази песен много. Айде, слушам. 3-4. C'est de la vérité, what you got that? Qu'est-ce que toi? Champion du monde, qu'est-ce que toi? Si on prend ses péchés, qu'est-ce que toi? Ça va ou quoi? Qu'est-ce que toi? On pètera la oui, baby, oublie pas, t'es gagné, t'es gagné, t'es gagné. Belle Galbi, belle Zahri, Raï souffriwa, y'a belle ombre, belle Khbibi, Raï injuriwa. Belle Galbi, belle Zahri, Raï souffriwa. Я мел омри, мел биби, рани раджи. Селави, компани, пона фланки, но се чанжа ме.
thank you. Amazing, amazing. Wow. Евгений, той е за какво изкочи, той е врачански туч, бе. За какво изкочи тук, какво пя той? На френски, на френски, на арабски. Рапира той на френски и на арабски. На френски и на арабски. Ама, же те супер сюрприз. Аз бях много изненадана от тази версия, от този вариант. Въобще не е очевидна тя. Elle a chanté et c'est je suis vraiment c'est pas grand. Невероятно е. Не мога, нямам думи. Браво, vraiment. Je sais que c'est pas facile. Разбрали се нещо. Не е лесно. Разбрали се нещо. Извинявай, чакай, аз ще я питам. Абе, ти разбрали нещо от това, което този, който изкочи като някакъв звяр от пещера изкочи на сцената? Разбрали се нещо от това, което той произнесе? Ти разбрали нещо? Кажи ми честно. Тук ние българите не разбираме. Той... Ти си печелившия. Кой? Той това каза. Ти си печелившия. Че ти си печелившия. Той ще ти разбрали му го това, което той каза? Ти си компрес, киля дебе. Нещо от аз нищо не разбрах, така че... Те пяха чудесно. Ти си толкова възпитана. Аз те познавам. Ти си толкова възпитана. Ти си толкова възпитана. Те спяха, извинявайте, невероятно. Наистина. Да само ги хвалиш, а никой не разбра какво направих. Аз въобще нямам никаква представа. Както и да е. Между другото, аз очаквах, може би защото, това съм ти го казвал и преди, ти направи една песен, която е изключително популярна в България. Говоря за евкалиптите. Мислих, че тя ще ти е избор на тебе. Ти си избрала тази, заради близнаците най-вероятно. А евкалиптите с кое свързваш тая песен, която е велика песен, наистина? Не, свързваш ли я с нещо? Има ли някаква история около нея? Евкалиптус е шансон. Евкалиптова гора е песен преди 8 години. Чалга. Фолклорна песен. Чалга. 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 Ло чалгар. Чалга. Ло чалгар. Ло чалгар. Ме уи. Тя е фолклорна песен, така ли? C'est une chanson folklorique, les eucalyptus. Oui, mais elle n'était pas conçue comme ça. Non, non, elle était... Elle était... Замислена е. А, значи ти я пееш като... Ти я пееш... А, да, тя е такава ритмична. Акордеон. На акордеон, да. Да, а ти си я направила да звучи така мелодично и само с пиано. C'est toi qui changeais la mélodie. Je l'ai approprié. Аз си я направих своя. Déjà quand j'étais à l'école, когато ходих на училище, ходих в хора. Тя пеех в хора и не можех да пея така. И веднага почувствах по-бавна, че трябва да бъде. Вместо да има соло, учителката ми го даде на друг човек. Защото аз не можех да я изпея, не можех да вляза в този ритъм. И съм останала с това чувство, че съм изгубила нещо, че съм се провалила. И си казах, един ден, като се кача на сцената, ще я изпея по свой начин. И така я изпяха. Това беше реванш всъщност. А в различните страни, предполагам, различни твои песни стават или не стават популярни. Тази песен къде в друга? България е много популярна. В кои други страни е популярна тази песен? Когато пях в Лос-Анджелес веднъж, поканиха ме заради много хуманна кауза и аз се качих и... Харесвам много тази песен, бях заслепен, Дейвид Фостер, който беше там и той дойде и ми каза, чух песента ти Евкалиптова гора, искам да ти акомпанирам и за мен беше, за мен той е един от най-големите. И разбрах, че в Лос-Анджелес, в творческата среда е позната тази песен, в Израел, разбира се, е много познат. В Индия ходих да я пея по телевизията в Индия. И къде другаде? В Австралия, може би. Те хареса им, но не беше толкова успешна. Но във Франция също. И в България. И как се чувстваш така, като прескачаш Лос-Анджелес, Индия, в Австралия,
Но да, и във Франция също. Чувстваш се гражданин на света? Déjà, ça c'est sûr. Ah, ça c'est sûr. Mais mon entourage peut me raconter que quand j'arrive à Miami, ou quand j'arrive à... пристигна в Миами или... Hello, Los Angeles! Je savais plus où j'étais. Въобще не знаех къде съм. Je mélangeais les villes. Miami си казвала, здравей, Лос Анджелес. Здравей, Лос Анджелес. Не знаех къде съм. В Сан Франциско, вече не знаех. Не следвах къде отиваме. Всеки път казвах, ми пишеха, тук сме в Лос Анджелес. Къде беше най... Къде е било за тебе най-емоционално? Знам, че това е някакъв човек, не може да сравнява така просто, но въпреки всичко ти имаш усещането, защото ти консумираш отношението на хората към теб. Така че ти сама можеш да кажеш, тук се почувствах по този начин, тук по различен начин. Има много концерти, които са ме белязали. Са оставили транспомен, различни моменти са. В Лос Анджелес, в деня, в който Даяна почина, принцеса Даяна почина, спомням си много добре, беше митична зала в Лос Анджелес. Бях много впечатлена от също така, когато дойдох да пея в София. И казват ми, ще дойдеш да пееш в София за Деня на независимостта. 2005. И Солар, так му бях записала. И идвам да направя промоция на албума си Солар. И ме казаха ми да пея Last Kiss. А Last Kiss е песен от албума, която не е сингъл. И казвам, добре, защо искате да пея Last Kiss? Ще пея други хитове. И те ми казаха, ще пееш Last Kiss. И хореография. Вие сте направили хореография за свързана с Last Kiss, а не с Solar. И когато се качих на сцената, от първата нота, накарах публиката да пее и това беше незабравим момент, защото 30 000 човека на улицата, които изпяха почти половината песен и Джими, който беше с мен, и той така се гледахме на сцената и се чудихме какво става. Това е един от моментите, които са оставили трайна следа. Нека ти кажа един от моментите, които искам много... Много да, заради тази песен Last Kiss. Правили сме много кастинги с моите колеги и с Евгений Димитров тук в това студио преди години беше. И жалко, че не знаех, че разкажеш това, иначе ще да ти го покажа, но аз ще го дам да го имаш това. Излезе едно момиченце на... Може на колко години беше Евгений? 9? 10? 8 или 9. 8 или 9 годишна, която изпя Last Kiss. Уникално, наистина. И беше като тебе, так по този начин беше облечена. Беше много щастлива. Аз си казах, попитах я, защо пееш тази песен? Защо тази песен искаш да пееш? Тази песен на Ищар? Тя каза, защото тя е трудна за тебе. И казах, аз това е песен, която трябва на малко по-висока възраст да я пееш. Тя каза, не, това е любимата ми песен и искам да се представя с нея. И си казах, някой ден сега ме подсети, ще и кажа на Ищар това, защото за нея това ще е много хубав момент, защото ти даваш на децата, даваш възможност да искат не просто да са като тебе, а да правят това, което ти правиш. А това е хубаво, много. И отговорно, но и много хубаво. Надявам се... Знаете ли, всъщност... Аз имам деца. Знам, че изкуството е начин да оставиш човек да изрази емоциите си. Днес живеем в свят, в който децата не говорят толкова, по-малко. Те са затворени в стаите с PlayStation, с мобилния телефон. Създава се някакъв техен език на общуване, който е свързан с електрониката. И аз оставам с впечатление, че младите не могат да се изразяват. Трудно им е. По-затворени са в себе си. И някои от възрастните. И аз трудно се изразявам. Също съм затворен в себе си.
Moi, je suis permis. Mais il a la musique. Ah, non, toi, il m'a musique. Et c'est pour ça, à travers la musique. Pour ce reste, musique, on laisse les émotions parler. Човек, car емоциите да говорят. Остава ги на свобода, да излязат на свобода. Ça me fait énormément plaisir. Така че за мен е изключително удоволствие да видя млади хора, que la musique leur touche, parce que c'est че музиката ги вълнува. Въобще не е очевидно това, въобще не е ясно. Ils sont inspirés par d'autres choses. Те се вдъхновяват от други неща днес. Да, ма ти като всеки човек, който е на сцената, имаш така нарцистично, нарцистични качества и сигурно ти е... Аз мислих, че се зарадваш за това, че пеят твоите песни. Това е много хубаво. И то в цял свят. В България ти си живееш, във Франция, обикаля цял свят, Австралия, Америка, къде ли не. А в България едно момиченце казва, аз искам да пея тая песен, защото това е любимата ми песен. Любимата ми изпълнителка. Това е много хубаво. На 5 години бях, когато харесах Баба Стрейзанд. И благодарение на нея пея днес Барбара Стрейзанд. Тя беше по-възрастна. За едно дете на 5 години, това не са песни, които могат да се харесват на дете, на 5 годишно дете, което то ще пее. А всъщност, именно този глас... Коя песен си харесал? Quelle chanson? Vraiment, quand j'étais petite, когато бях малка... Woman in Love. А, Woman in Love. Евгений, разбираш ли ме добре? Да. Има ли нужда да говоря? Има ли нужда да произнасям думите Woman in Love? Само за мое удоволствие, ги кажи още един път. Уважаеми зрители, след това, което... Превеждай. Уважаеми зрители, след това, което каза Иштар, аз не мога да се сдържа да накарам Куку Бенд и тази с бутушите и с къста пола, да изпеят. Можеш ли за тази песен нещо? Барбара Стрейзанд, ти си много голяма еротика. Няма значение. И искам да изпеят специално за Иштар тази песен, която и носи емоции. Песента. Евгений, внимавай. Woman in Love. Thank you very much. No problem. Thank you.
Браво, много добре. О, май гад! Уважаеми зрители, понеже се разчувствах ужасно, тая песен ме разби, Woman in Love. Затова нека да видим любовта на рекламите по BTV. Защо казваш, че те това ме потресе тази песен? Защо? Когато ти казваш, че ме бульверсе? Les émotions. Емоцията. Les émotions, parce que la мелодия е là. Мелодията е тук, но... Ça ne suffit pas. Не е достатъчно да има само мелодия. Ти пяла ли си тази песен? Tu l'as chanté cette chanson? C'est avec cette chanson que j'ai la première fois j'ai monté sur scène. Всъщност съм излязла на сцената за пръв път на 15 години бях.